Ти си нашия ром. Какъв? Кристиан ли? Красле. Това е изпитание номер 1. Гледайте сега. Караш колелото в дадите, макар че едното го няма. Ето, няма го. Ти е магия, брат. Засилваш се. Абе, ще убиш камерджията. Ти кое? Минаваш през офроуда. Отиваш Нов педал, брат. отиваш до Нов пейката педал. и печелиш играта. Засилвай се и оттам с крака, защото педали не позволяват. Брат, ти го си... Имаш право да се засилиш от тази дупка. Лескочи, иди назад, аз нямам по-добре. Като Аз навеска съм. майчината подкъде. Ей, твоята майчина будка, ром. Ето тук. От тук. Засилете си. Не оттам. Какво правите? Защо промените се? Погледни. От тази дупка. Имаш право да се засилиш с крака. Това педал няма. Засилваш се, минаваш през офроуда и печелиш играта. Давай. Засили Давай, се. Кристиане. Бързо, бързо. Някой да го бута. Бутал единия камерджи. Офроуда. Засия на пъртълка. Рац. Какъв ром? Би. Къде от телефона? Сега е ред на каскадьорите. Това ни какъв ром ти беше? Реша Христо. Нашия... Нашия каскадьор номер Нашия едно. любим цинганин. Полкър 2 стане тос. Тос полкър 2. Ще се засилим от тази лопта. Кристияни, мами, Гледайте сега. Мърде се е камерджия. Другия. Ти си мой Е, ти си не камерджия. Май сотка. Фейл номер 1. Изчакайте ме. Удари паузата. Няма пауза, брат. Трябва да се засиля с педалите. Къде е желязото, бе? Къде е желязо, его? Его желязо, че го караш? Не, бе. Бат Герги, ето ре. На педала желязото. На педал желязото няма желязо, бе. Започвам от тук. Започвайте да се ма. Искам трима Снимаме. да го набутам. Без. Аз имам сло. Сега гледате нашия претендент за изборите какъв напредък прави. Бат Герги. Сега през офро. Забивам ми колата. Забивам ми колата. Се заминаваме на втория челенджер. То с целямети. Гледайте къде челенджер станах. Прекрасно. Иска? А смитатите хора са пъхмани. Абе ти нормален не сега се чупах мадята на този бургер. Давай ти. Мадя или без мадя, карай. Сел точка 5, 10, 8, 10. Наскоро успях да стане девакия бейби. Погледнете ме. През окото е. Е, че не е ужасния. Изчезвам с колената. Удари контра, бе! Камер ще бял за го стигат. Мега бързия, мега бързи. Това дами господа, дайте ми идиот. И вижда, че нашия каскадьор блъсна до глата на. Бърза го, бърза. Я. Зелен. Чакай да оправим на втори избор на Пак. Гласувам и са. Гласувайте за номер ти и печели Юланчо. Ако гласуваме за този тук е голям пич. Аз си го правя. Мой ред да се спусна по тъпото трасе. Така са. Надскъщо и когато почвам да снимам и не сега така кога. Дай сега по-добре. За малко да падна от седалката. Дайте камерджията. Ей, камерджията си можеш. Ти пречно отгъш. Няма ми снимаш шопа. Спайдермен. Шупа. Е майка ти. Не, моята майка. Добре, карчият и да бяга не може да стигне. Камерджията си е там. Ето и тук, ето така.
О! Ще се екстремно. Ще се... Номер 2 има контра да кажеш. Да, като Юлиан. Не ми през лопат. Давай спит. Давай спит. Прощай, нищо! Трябва да скочиш от колелото в трасниката. Ти го си още 5 минути, брат. Давай скачай от трасниката. То се сега продължаваш. Сега продължаваш. О, Бич! Ти беше избран. Да бъдеш бич. Сега продължаваш като ни паднеш. Що си гей? някой да правим. Много скучаем. Към... Ай, смих си. Следващия за изборите съм аз. Бат Георги, ще там президент. Какъв Фейсбук и Ютуб? Кален ли съм много? Не, трябва да мириш през двете, бе. Аз съм сега, аз съм президент. Така, дай ти снима ли? Чакайте сега, буши тактик ще правим. Буши. Сега всички тихи. Дай това, тихо. Ай, сер. Сега, който са после в казане, пич. Юляне, ай да се буши в къщата на Мичо. Ай, да може да се да вадим вътре. Чакай. Сега ще тестваме дали ще ми изтъси. Здраво, Васил! Здраво. Ето за нашия... Вуаля! Пълнат гумите! Да! Изчупихме го върху празоките. Навряхме педала в Така. Айде. Сега ще разберем в гласуванията за Фейсбук кой мангал печели. Сега искам да вземем 4-мота и Ти някой да си нас снима. топ тапана. Ела, Христе. Има още едно буши тактик. Бръши. Повтори го пак. Буши тактик. Пак. Пак. Сега ще... Ти цима, ние снимаме. Още един ром, който не трябваше да мисля, че да познаваме. Как сте, господине? Това Денислав някакъв там. Как сте, господине? Може ли малко? Мерси. Може ли да ми? Ще се излежам от клипа, не е сигурно. Не знам как. Не, сигурно. Трябва ни много фотошоп тем подобни. В момента правим буши бахнички. Буш тактиката на Християн Марянов. О, той е по-опасен от нагьосник, бе. Идваме да гледаме трасето сега. Ей, камерджета, дейте колега, не бягай. Оттам отгоре. Оттам отгоре. Значи, първата камера там горе. Да. Втората камера тук долу. Така е. Да сега съм горе. Влизаш в бъквата. Удряш контрата. Минаваш през онова дърво е там. Кое? Чакай, чакай. Пред това дърво за черната кола. Да. Червената, извинявай. Да. Първа камера ето я. Бъкъкнеш на стен. Си бокук. И не знам. Виждаме втория мангал, който има деско да пусат ще по-болен. Опа, пада. Снимам, аз съм камерджета. Дай само да снимам, изчезни от... Не. Просто ми изчезни. Аз гачвам YouTube, бич. Е, налудник. Аде, че батерията Ти си на локвата, бе, тапанари. Те са локвата, бе. Ти си... Сега. груден. Участник номер едно е камерджа. Тръгва от тук. Давай газ. Влиза през това. Буши так. През буши тактика. Минаме през отпета. Удря спирачка. И удря. Ай, ще звъня, ле, бе. Значи, аз ще замета камерджията пет. Пекъл. Позиме хлеб, се засува тук. Така. Буши тактик. Мръй се от кам... Буши так.